Как си представяш професионалния ти път след раждането? Ами аз си представям, че съм една cool mom. И със сигурност ще отделям време на детенцето, но не мисля да спра да работя, а просто смятам да адаптирам работните ми ангажименти спрямо нуждите на моето дете, докато той има такива, нали, повече нужда от мен. И така, и смятам нямам търпение да му покажа моя свят, защото Видяхме аз съм... книжката. Моля? Видяхме книжката, подарък от твоите приятели. Да. Всъщност да, това е книжка. Ще му чета приказки с моя живота. По-натам нямам търпение той да, защото той е той, да стане част и от моя живот, и от живота на Саш, и да го въведем новото човече в нашите животи. Ако може, ако нещо му стане интересно или по някакъв начин това го насочи към неговия си път, страхотно. Ако ли пък му е скучно, ще му намерим други занимания.